В крайна сметка, това, което се случва днес е, че новата коалиция между ДПС и ГЕРБ, ГЕРБ и Възраждане, трябва да осигури гласовете. Сега от тях топката. Това, което виждаме последните дни в нервността, с която говорят, подсказва, че не са сигурни, че имат тези гласове. А все пак, вие имате ли гласове? Съгласни ли сте с мотивите за вота? Това е, може би, най-важното нещо, което днес ще се дебатира, иначе утре ще се преброява. Мотивите за вота са абсолютно елементарни. За финансовата и икономическата политика на правителството. Тук за всички е ясно. Всички данни от Централната банка, от Националния статистически институт, от нашите партньори, рейтинговите агенции, финансовия министър на Германия, всички показват, че България се справя в крайна сметка отлично в една много трудна икономическа ситуация за цяла Европа, така че тези аргументи са абсолютно неоснователни и безпочвени. От този вод това, което се видя, е, че падат маските и ясните заявки на партиите изведнъж губят. Ето там е най-голямата инфлация в обещанията към избирателите, а ние точно там в последните дни виждаме, че имаме доверието на гражданите, че те изразиха своята подкрепа, че ние не сме загубили своя път и сме в правилната посока, и това е доверието, на което разчитаме и което ще ни дава сили от тук нататък да продължим. Имате ли за втори кабинет, с кой премиер? Ще успеете да... Нямаме план Б, работим по програмата такава каквато е. Гласуване, вот на недоверие и след това стартиране на процедурата. Благодаря. В петък казахте, че очаквате депутатите, които се колебаят да подкрепят правителството, да бъдат убедени от своите близки, роднини. Сега става ясно, Тошко Йорданов обяви, че има трима, които са убеждавани, включително и от министър-председателя. Това, което трябва да убеди хората, депутатите, е обещанията, които те са дали и къде са дали тези обещания. И те, като излезат на улицата, като се приберат в къщи, те няма да видят своите авторитарни лидери. Това, което ще видят, са своите семейства, своите приятели, гражданите, на които са им гласували доверие. И именно оттам трябва да дойде решителността да застанат за своите позиции. Благодаря.